влог ще искам да си поговорим малко за главата, но ако сте гледали до сега мои влогове или видеа, сигурно ще се досетите, че няма да си говорим за прически, ами по-скоро какво се случва тук вътре. Следък забелязвам, че съм супер пренатоварена в главата и много често също забелязвам, че съм изморена, много изморена и пренатоварена, но не толкова от ежедневието, от задачите, ами по-скоро от този шум в главата ми. Постоянно мисли. Това знам, че е фаза, много ми е ясно, не винаги съм така, обикновено съм супер позитивна и оптимистична. Това ми е в характера, в гените и аз не знам как да го кажа, но напоследък просто съм се замъглила в главата и имам нужда да я разчиста. Както разчиствам дома си, в дома ми съм постигнала един невероятен ред и домакинството ми е доста улекотено, но в главата честно получавам задръствания. Пак казвам, не винаги е така, аз съм на фази. В момента съм попаднала в една такава фаза, съм си се вкарала в някакъв филм и просто забелязвам, че съм изморена. Отделно тази седмица отказваме бипката при Вали, т.е. вече е време, за което супер се радвам и вълнувам. Това е страхотен нов, как да кажа, чаптер, без биберонка, тя вече не е бебе. Последния месец така или иначе бяхме намалили само до момента, в който тя заспива, иначе през деня вече изобщо ни я ползваше, но сега е време да я махнем. Така че вчера беше първата нощ и не спах. Но е вълнуващо за мен, готова съм за още една такава нощ, ако необходимо, още 2-3, колкото трябва, тя ще си мине през фазата. Единствено, за което ми е супер трудно, нали, съответно е, аз като майка да я чувам как плаче. Тя по принцип била супер лесно бебе от гледна точка на нощите. Бих казала, че съм почти нямала безсънни нощи, така че за мен това е нещо ново, през което аз също минавам. Но е вълнуващо. Всяко едно нещо, което е ново, е вълнуващо, още повече когато е за добро. Така че съм готова за следващите нощи, това, което предстои. И така. Но на тема глава ще се върна по-нататък в влога. Сега ще ви взема с мен в някои от кадрите, които съм записала от миналите дни. Ей, Вали! Вау! И ето, че след като взех Вали от детската градина, се озовавам отново в нашия любим парк. Тук Вали търчи на воля, а аз отсортирам мислите си и се опитвам да изпразна главата си от целия този товар. Съответно, тази зеленина предразполага, а и е доста по-приятно от шумните площадки. О, не, как са се потопили, това е вода между другото. Между другото, без да губя много време, само искам да спомена, че статус глава върви на все по-добре и по-добре. Нещата намаляват, мислите ми се избистрят и като цяло излизам от тази фаза на натовареност. Другото нещо, което адски много ми помага е, освен да си записвам задачите в моят любим, как се казва, календар, също така си записвам в една отделна тетрадка мисли и неща. Камерата не е много добре. Мисли и неща, които ме натоварват в момента и записвайки ги на лист хартия, аз по този начин като че ли си ги махам от главата. Като цяло, след като си записвам нещата в този дневник или в тетрадка, в каквото и да е, може буквално да нахвърчаш лист и след това да го изхвърлите,
Но записвайки тези неща, тези мисли, тези неща, които в момента ни тежат, тогава като че ли ги махаме, от главата и тя като че ли става по-лека и като че ли вътре става много по-разчистено. В повечето случаи най-интересно е, че тези мисли, тези неща, които в момента ги намирам за по-така тежки като мисли или като цяло ме натоварват, в другата седмица може изобщо да не ме натоварват и да си кажа какво ми е било станало, защо съм се натоварвала толкова по тази тема или мисъл. Така че това е едно поредно доказателство, че повечето мисли в нашите глави са наистина само в нашите глави, че всъщност отстрани нещата не са толкова драматични, както изглеждат. И това е нещо, което иска да споделя, защото може и вие да му обърнете внимание и да си кажете, да, наистина, всъщност това, което мисля, че ми е в момента тежест, може би изобщо не ми е тежест. Запишете си всичко, наистина казвам ви, това наистина функционира, поне за мен, надявам се и за вас. Супер! На следващия ден се включваме, познайте откъде. Да, пак сме в парка. Просто това е мястото, на което пребиваваме най-много в последните дни. След детската градина Вали директно не иска да се прибира в къщи и за това с нея решаваме дали да отидем на площадка или на парк. Тя в повечето случаи решава сама и напоследък предпочита да ходи в парка, за което аз нямам нищо против. Взехме и кучетата с нас, така че всички да сме си заедно и какво по-хубаво от това. Какво съм аз? Кон. Къде, чакай малко. Парка винаги е много успешно място, защото аз мога да си почина, тя се занимава с какво ли не, но винаги иска да си играе с мене. Хе-хе, цялото семейство. Я ми покажи кой е. Джоа. Окей. Мами Пиг. Да. Дади Пиг. Да. And that is. Пълна идилия. And my grandma gone to see me. Това е прекалено близко, трябва и така да го отдалечиш малко. And Tata are working. Planet Friends. I might not go in the Хей, Зая. Слънцето ли ти грее? Дай ще сложим това. Мечо, как е? Добре. Току-що се прибирам отвън. Днес си направих един ден за мен. Може би е редно и да махна шапката в къщи. Това време просто ме побърква. Преди 2 дена беше над 35 градуса. Днес е хладничко, но имам чувството, че има нещо приспивателно във въздуха. Отделен е факта, нали, че не съм спала. Но днес мислите са ми много по-ясни, между другото. Всъщност това исках да се похваля. Днес отидах на кафе с себе си, на един дейт с най-важната личност, именно моята. Взех си календара или там тетрадката, дневника и си записах всичко черно на бяло. Това не го бях правила много отдавна и всъщност може би това е една от причините, поради която главата ми малко се беше позадръстила. Така че това определено днеска ми подейства така като една терапия, отделно, че малко смених тапетите, дет се вика, от парки и площадки. В едно страхотно кафене бях. Така че и ново място всъщност, което открих. Казала съм си, че трябва понякога да се насилвам да откривам нови места, защото понякога е много по-лесно просто да ходиш на местата, които познаваш, защото знаеш така или иначе какво да очакваш.
Но днес се насилих и отидах на ново място и бях изключително доволна. Там, за съжаление, не снимах, защото беше много пълно. Не исках да забия камерата в лицата на другите хора. И така, но съм изключително доволна. В главата ми определено има така една структура, една подрежба, като че ли съм влезнала там и съм зачистила всичко хубаво и подредила. Това определено ми се отрази много така приятно и добре. И се чувствам освежена. Готова съм даже и за уикенда, който предстои. Така че това, може би понякога човек трябва и така да се изведе на дейт и да си седне и да си помисли някои неща. Като тук наистина препоръчвам да се излезне някъде навънка, защото вкъщи, както примерно си седа и си мисля нещо и погледна в едната посока, примерно към терасата и видя, че трябва да пребера прането, в следващия момент скачам и почвам да прибирам пране. И какво се случва с моето време? Едно нищо. Прибрала съм прането, от прането съм отишла в спалната и съм видяла, че трябва да се оправи леглото и така нататък. Веригата е безкрайна и така ми минава целия ден. И какво? Аз пак накрая си хора с задръстения мозък и пълната глава. Така че това наистина е едно нещо, което ви препоръчвам. Изведете се на кафе, вие сами, и седнете и си запишете разни неща на листи хартия или дигитално, както ви е по-удобно. Наистина това е страхотна терапия. Даже това ще се опитам да си го вметна и така да си го вкарам като един вид рутина. Нещо, което правя всяка седмица. Мисля, че ще е полезно. Сладолед. Всички сладолед. Папа! За мен ли? Окей. Мерси. Опа. Мерси. Направи още. И въпреки, че понякога главата ми е пълна с хиляди задачи, не мога да изключа, гледайки я как си играе на площадката, как експериментира, как се учи, как се радва. Това е истинската ми терапия всъщност. Тогава всичко спира да има значение. Супер, мерси! Прибираме се доволни, с захапана ябълка, боси крака и пясък навсякъде. Какво по-хубаво от това? Yes. Супер стана! Какво е това, Вали? Circle? Circle? Не съвсем. Това е 3. Числото 3. Поне аз така си мисля, че е 3. Това какво е това? Малко на 7, ама малко изчанчено 7. Дали сега. Окей. Това на вълнички. Браво. Как се пише Зая? Black Zaya, black Zaya, black white Zaya. Много дълго. Black Zaya. Окей, хайде да тръгваме. I go. Птица. Птица ли видя? Пълна лудници. 2 кучета, тротонетка, даже и до хлебарницата отивахме за пресни хлебчета и круасан. И ето, че уикенда настъпи. В този прекрасен съботен ден жегите продължават. Ние се запътваме извън Берлин към един язовир, където сме се оговорили с 2 приятелски семейства. Много е приятно като цяло, цялата атмосфера извън града винаги е някакси много ваканционна. Не, че в Берлин нямаме много паркове и езера, напротив. Ето я и Вали, веднага влезе във водата. Между другото беше бая студеничка, но беше страхотно за освежаване. Жегата беше много голяма и в този ден. Тук ядахме типичните храни за такива места, като пържени кратовки, наденички, сладоледи за децата. След това Вали потърча наоколо. Беше много приятно, наистина страхотен ден.
След цял ден с детски смях, пръски, викане, тичане и много хора, мокри хавли и багажи, няма нищо по-хубаво от това да карам към вкъщи. Пътят и гледките, това като че ли ми е едно ново рестартиране. Запъхала съм се много с количката, целият отбор сме. Вали, Зая, Зая! Страхотно се представиш. Добре, трябва да съберем първо тук. Другото място, на което най-много се зареждам и наистина попадам в една страхотна зона на разчистване и отпускане на главата и на ума, като цяло подреждане на мислите и една цялостна яснота е, разбира се, в парка сред природата. Това за мен е най-любимото място, съответно с най-любимата ми компания Вали, която в момента си играе с нейното Барби, кучето Зая и кучето Мечо. Моите хора, моят отбор, разбира се, често сме с други майки по площадки и паркове, но това са моменти, разбира се, в които аз не мога да записвам. Не, че не мога, но не искам. Не го намирам за удачно да записвам, докато съм с други хора. Така че и влоговете ми, може би, малко имат едно такова усещане на соло. Аз само винаги сама с Вали, но това са моментите, в които снимам. Другото нещо, което исках да споделя, всъщност прекарването на време с домашни любимци също... Окей, и принцесата се включи с някаква реч. Другото, което искам да ви кажа е, че по принцип прекарването... Продължавам. Това, което не ми се получи записа от Вали, но искам просто да кажа с две думи, че моите кучета също много често ми напомнят да бъдат тук и сега и да не съм толкова в главата си. Те не мислят за вчера и за утре, а просто са.